Давай. Так воду. Так воду. Мало. Това ли е... Ти е чудно. Как знаеш ти дали добиш зъга или въд? Как знаеш дали... се понашай от тях? А, или бе? Па се, зато, защото зависи от понашания паси. Я, на или ян, бе? Разумеш. Ева, рецимо, ово ти е окей понашане. Не сме го пише страх, може да се помази. Арогантно е, че гледа у мене. Ове га мази, ба, га мази, баца му гледа у мене. Не можеш перфектни от тога. Значи, тотално га констатуе, тражи газето. Това е най-боле, що може. От тога боле не може. Ние показвам. Ha ha ha.